Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как да приготвите соеви кюфтенца. За рецептата ще ни е необходимо зехтин, брашно, глава кромит лук, соя, хляб, магданоз, черен пипер, червен пипер, кимион, чубрица, чили и сол. Точните количества можете да откриете в описанието под клипа. Започваме като предварително накисваме бобчетата за 8 часа и да ги оставяме за цяла нощ. След това ги варим за около час или докато омекнат и можем да ги начупим с пръсти. И така сварената соя я слагаме в чопъра, за да я смелим наситно. Не бързайте, колкото по-финна смес се получи, толкова по-вкусни ще бъдат нашите кюфтенца. След соята идва ред на хляба, който също го пускаме в чопъра, за да получим хлебни трохи. Нарязваме си лука наситно с едно движение, ето така. Прилагаме същата техника и за магданоза. Или може да си го нарежем по старомодния начин. И започваме да смесваме всичко в голяма купа или тенджера. Първо поставяме смляната соя с магданоза, лука и филеите хляб, които смляхме на чопъра. Следват солта, черния и червения пипер, чубрицата, кимиона, чилито и за финал зехтина и 2-3 супени лъжици вода. Разбъркваме всичко до получаване на хомогенна смес. Ако е необходимо, добавете още няколко супени лъжици брашно. От готовата кайма оформяме кюфтенца, които оваваме в брашно и поставяме в намазнена тава. Последна стъпка преди да ги пъхнем във фурната е намазването отгоре с зехтин. Печем в предварително загрята фурна на 180 градуса за 30 минути или до златисто. Сервираме с гарнитура от булгур и зеленчуци, която приготвихме в предното видео. Това е всичко от мен, приятели. Надявам се рецептата да ви е харесала. Ще се видим в следващото видео. А до тогава помнете, човек е това, което мисли, прави и яде. До нови срещи!